Здравейте с втория епизод на онзи филм. Месец по-късно. Аз съм Димитър, това все още е Лиза. И днес ще си говорим за коледни филми. Бързам да направя оговорката, че няма да е 2 часа като миналия път. Повече? Да. Благодарим на всички, които ни похвалиха, на тези, които ни даваха градивни критики. Взехме ги предвид. И да, ще се опитаме да бъдем по-добри. Къде повече? Да. Нашето съвършенство. До съвършенството, да, ще се опитам. И да, днешната тема, няколко дни преди Коледа, е коледните филми имат ли, както каза преди малко Лиза, почвате у нас? Защо гледаме някои филми по 35 пъти всяка Коледа? Защо някои филми вероятно ще ни надживеят и така, коледното настроение по телевизионния и филмовия екран. Най-важното. Аз трябва, навярно, да почна това говорене с що е то за мен коледен филм. В моето детство ние се събирахме цялата фамилия и по цял ден вкъщи се готвеше. Дали ще бъде това дома на баба ми, където се събираха всичките и деца, и внуци, седне дома на моите родители. Това беше главното, да се готви, да се прави трапеза за бъдни вечер, после да се прави там нещата, да се подготвят за Коледа. И за мен като дете беше голяма радост това, че по телевизията непрекъснато се въртяха всякакви детски предавания, откъси от филм. Имаше едно предаване "Милион и едно желания", да, където имаше най-доброто от разни филми и сериали. И за мен коледен дух, коледен филм е ето този компот от всичко. Никой на мен не ми обръща внимание какво аз как правя, защото нали, те суетят възрастните. А пък аз мога цял ден да се залепя пред телевизора, свети там елха с, знаеш, тия гирлянди, да се увия, защото аз си правих някакви там будящи шалове от тях и ние да се наредим децата или аз сама там да седна и цял ден, да, и бате Влади, и кака Лара, и цял ден аз да се залепя и никой нищо да не ми каже. Тоест за мен в моето детство Коледата не е един филм, а изобщо е цялата ето тази история, където възрастните не ти правят никакви забележки, защото те са заети със своите възрастни работи и такива празници в нашото поне семейство, други такива не се случваха. Великден въобще нямаше такава празнична програма по телевизията или може би нашето семейство не се събираше. Май в други дни от годината го имаше "Милион и едно желания". Нашето семейство, "Милион и едно желания" го имаше на 3 месеца. Но просто нашето семейство така, защото идваха и от провинцията роднини, които пак трябваше да бъдат тук, идваше и просто така никой да не ми обръща внимание и нищо да не се иска от мене. Нали, нямаше подреди, ела, донеси, направи. Напротив, всички ми казаха: не влизай тук, не пипай това, ще щупиш тук, по-добре, защото се вадиха кристалите, защото се вадиха официалните, нали, иначе не ядем с тях, така. И затова не се пипа. Тук в някакви стаи не се влиза, защото там са подаръците. В някъде така. И аз просто трябваше да бъда мирна пред телевизора. Какво по-хубаво? На колко години беше, когато това нещо вече загубил червено? Не е загубил. Ние сега ще празнуваме бъдни вечер в дома на моите родители и пак баща ми е подготвил цялата тази история да се повтори. Само че този път той ще се занимава с моето дете и аз пак сигурно ще мога да седа. И те са от тези родители, от тия поколения, където телевизора не се изключва. Той се включва там на някакъв и това гърми цял ден. В нашето семейство, вече когато аз живея отделно, това не се случва изобщо. Такова нещо като първо приготовления, това никой няма да седне да ги прави. Ние нямаме дори телевизор и ние по този начин кино не гледаме. Ние гледаме само с проектор, което изисква пълна тъмнина, нищо друго не правиш, освен да гледаш. Ние по съвсем различен начин вече всичко да. И това се сяда и специално се гледа. И филма, който забелязах аз вече колко, като някакви празнични дни, като съберем и гледаме, колкото ти е странно, е Мистер Бин. Ние гледаме простотиите на Мистер Бин, да. Това не остаряваш. Не знам, на нас това ни е смешно.
И си спомням, че гледам някакъв рожден ден, мистер Бин в плувния басейн, мистер Бин си прави сандвич. Аз не знам защо ние това гледаме, много ни е забавно. Факт. Много интересно, мистер Бин като брой епизоди не са чак толкова много, но имаш чувство, че това е нескончаемо. Да, такава е най-сетливо. А вие какво гледате? Аз се опитвам, докато ти разказваше, да се сетя. Аз имам спомена за това как се опитват вкъщи майка ми, с сестра ми, имам по-малка сестра, как се опитвахме да спазим такива базовите коледни обичаи, свързани с софра и такива неща. И на мен най-много ми беше интересно какво ще има на масата. Телевизора работеше и ние имахме един стар руски телевизор цветен, такъв огромен съндък, Рубин 714. Класика. И там сме следяли по същия начин. Каквото и както. Каквото дойде. Гледаш програмата във вестника, тогава гледаш не на телефона си, програмата виждаш по телевизията във вестника и кажеш, в 12:30 ще дадат филма Хикс, примерно. И се залепяш за така. Моето поколение, аз съм 7-8 набор, моето поколение беше такова, че излязоха 90-те години и изведнъж много филми на видеокасети. И на една видеокасета можеше да бъде записано всичко. Аз така за първи път гледах Фани и Александър, който днес ще спомена. От Фани и Александър през някакво немско порно, клипове на Саманта Фокс. И в моята глава нямаше абсолютно никаква иерархия. И ето тези филми, за които сега ние говорим, те са също някакъв такъв компот, абсолютно не иерархичен в главата ми. То или интересно, или не интересно. А това, че това не е за мен, това, че е там 12+, или ние както сега внимаваме, семен, въобще нямаше такова изобщо понятие. Всички гледаме там Шугун, Рабинята Изаура, няма понятие, че това не е за деца, че това не е въобще. И тези касети после, които се появяваха, тези видеокасети, на които беше записано всичко, на едно място, Трилър на Майкъл Джексън и Фелини и целият този компот, аз така и съм го възприела първоначално, без трепет, без страх, без това, че нещо аз няма да разбера, че е много сложно, че е така. Гледат майка ми и баща ми Тарковски и аз гледам Тарковски. Гледат майка ми и баща ми Бергман и аз гледам Бергман. Гледат някаква там простотия и аз съм там, Алф или нещо друго, някакъв сериал. И аз съм там. И майка ми е рускиня и от нея знам традицията, която аз, когато живях в Петербург, видях, че на Нова година се показва по централния им канал и по някакви други телевизии, се показва винаги един и същи филм. Знам дали си гледал на Рязанов "Ирония на съдбата". Ирония на съдбата. Той е в 2 части. Не си ли виждал този филм? Филмът е истински прекрасен. И става дума, основата е такава. Става дума, че един човек заедно с приятелите си в новогодишната нощ отива на баня. И така се напиват на тая баня, че един от компанията трябва от Москва да хвана полет и да отиде в Петербург. Обаче те така се напиват, че забравят кой от всичките трябва да хване полет и качват един Мягков, играе тази роля. И качва този Мягков и той отива в Петербург. От летището той взима такси и казва на таксито, всичко е в новогодишната нощ, казва, карай ме на едикъв си адрес, едиква си улица. А то се оказва, че във всеки от големите и сигурно малко има тази улица, този адрес, този номер. И той влиза и същата врата, и той влиза, той си отваря същите мебели, същата планировка, нали? Такава равниловка на живот на сега. И той влиза и знаеш, се прибира домакинята, която Барбара Брелска играе, една полска актриса, която изведнъж го намира там, а тя чака годеника си. А той изведнъж трезва и такова, това е в моя дом, не, това е моя дом, това е моя дом. И една такава новогодишна история в 2 части, там има песни, Алла Пугачова, чува нейния глас, по текстове на Цветаева, по текстове така, красива такава приказка в 2 части. И този филм се показва непрекъснато, сега с простотиите, каквито стават, не знам какво ще им покажат, може би някаква реч на Джугашвили или нещо такова ще измислят от ти идиоти там, какво прави Ерас в момента, не знам, но това е една такава традиция, която майка ми се опитваше да спазва. Да, това е така беше.
Знам също така, че една нова година пък бяхме на гости на наши приятели, които живеят в Мюнхен. И както сме се събрали, вечерта ще сядаме на маса и така казаха, не, сега ние трябва да пуснем някакъв филм. И пускат някакъв немски късометражен филм. Традицията е такава. Вечерта, преди да седнеш на масата, преди да почнат тържествата и така, се сяда и се гледа този филм. Ние седяхме, гледахме, аз нищо не разбрах. Те нещо там ни казват, нещо ни превеждат. Те много се смяха, а те го гледат всяка година. Така че е интересно, според мен, да бъдат проследени ето такива национални традиции, които съществуват у нас не, с наш български филм. Аз се опитвам да се сети, може би, филма, който може да бъркам, но често го дават по това. Български. Да, български е Топло. Ама онези филми, това е Топло, е сатира, комедия, не знам сега. То нямаме такъв филм. Ние нямаме такъв филм, да. Ние нямаме такъв, който да е свързан с новогодишното чудо, с някаква такава коледна история. Ние нямаме такава традиция. Ние просто имаме Топло, защото се разказва за зимно време. Някакви хора правят простоти, да. Но главното, според мен, в коледния или в новогодишния филм, това е идеята за чудо, за тази празнична атмосфера. Там, какво е празнично? Те седят и се по-съседски някакви кокошки там крякат. Тук главната идея е да се създаде ето тази атмосфера топло, по-английски топло, уютно, по-кръсна, нали, по-дикенсовски, да има мистерия, да има такава някаква... Задължително трябва да има страшни елементи, да стане не само уютно, топло и прекрасно, а да бъде и страшно, да бъде приказно, да бъде така, но главното да се случи чудо. Да има някакво чудо. Да, и понеже ние нямаме такъв филм, може би това е една от причините да гледаме сам вкъщи. Да, може би ние гледахме сега, наскоро се събрахме с приятели да гледаме сам вкъщи, те с деца и ние. И аз не бях гледала сам вкъщи от дете сигурно, да седна и да го изгледам целия. И да, прекрасно кино, смешно, забавно, наистина е смешно. Наистина е весело, създава се и тази предпразнична треска, и тия безсмислени пътувания по самолети, и това задължително как ние трябва да съберем и всички, то е изнервено и родителите не знаят къде са. И всичкото това вече огледам и от другата страна, нали, на родителя, който трябва да го организира целият този хаос, и на детето, дето се го фърли в някаква такава. Не е загубил очарование. Не е загубил, да. Не е загубил. Има защо да дават. Кажи, освен сам вкъщи и другия филм, който задължително се гледа... Да, тук сега не знам дали да издадем на зрителите и слушателите, че Лиза се сблъска с Love Actually преди няколко дни. Как е преведен на български? Наистина любов. Наистина любов, да. Да. Аз за първи път този филм го гледах, защото се готвихме сега за този запис и Митко каза на всяка цена, виж го този филм. И аз честно изгледах този филм. Комплект обикновено. Не знам, аз съм го подминала този комплект, не ми се е случил, но на мене този филм ми върви заедно с Марая Кери, Бон Джови, някаква ето такава, нали, чорапи, неща, които аз въобще не разбирам. Постига ли това, което до ден днешен не мога да разбера какъв е смисъл на този чорап, дето го слагат. Имат си там е подаръка, трябва да се... Дядо Коледа там слага подарък. Как ще сложи в това подарък? Едно време са били компактни подаръци. Ключове от колата. Може, да. Добре, хубаво. Според те той успя ли да постигне това, което сам вкъщи постига? Аз лично ще ти кажа, аз толкова скучах на този филм. За мен беше толкова безумно досадно. Истински досадно беше. Имаше фрагменти, които си представях, че ако ги беше заснел, например, Руди Алън, това можеше някак например, там, където имаше двама порно актьора, които много стеснително сетне се запознават, общуват и отиват на среща. Например, това ми се видя страшно увлекателно. И колко са стеснителни всъщност. Това много ми хареса. Иначе много скучах. За мен това просто беше някакво пълно мъчение. Аз накарах и всички около мен да седнат, защото така ние как гледаме кино. Не става, че не е тъмно, аз нищо няма да видя, ако някой там влиза, излиза, ходи, отваря.
Всички ги настаних, всички гледахме. Аз поспах, после се събудих. А ти каза, че филма става за деца. Да, от време на време някой... Трябваше някой да внимава, някои сцени да пропусне детето. Това е актьор, който играе в Властелина на пръстените от Хобитите. Само аз и ти не играе в този филм, ако си забелязва. Ето няма лошо, но ми кажи, например, Мистер Бин, тази роля, той се появява 2 пъти, видях във филма, съвсем спокойно може да не е той. Защото това, което той прави, он е подарък, който опакова, тази сцената просто не е смешна. Смешно е това, че Мистер Бин, който ти не очакваш... Това, че не го очаквам и хубаво, аз и британската кралица не очаквам да бъде. Тук ма не е смешно. И въобще не мога да разбера защо е взе той. Аз също го изгледах преди 2 седмици, може би, с моя син. На него това беше му интересно, забавлява се, но на мен смешките вече не работят. Особено героя на Алан Рикман ми се видя някакъв абсолютен мухлю, който... Да. Ами, да, и не беше той и купи този подарък, после пък Ема Томсън, която играе съпруг, там всичко нещо се разми, то нито е някаква боза такава, боза. А имам приятел много близък, Марти Речинов, който сега се видяхме на концерт и той каза, че да, това му е любимия филм, всяка година го гледа а ние с Марти много близко имаме понятие вкус за кино или така. Тук сме просто... Аз въобще не разбрах. И трябва наистина като фен защото явно и ти не си голям фен, а човек, който го гледа всяка година, е нужда той да ми каже на какво точно гледа всяка година. Защото... Той минава категорията guilty pleasure, такова, нали? На мен нито ми е pleasure, само guilty остава. Съм си загубила времето. Сега отлъснаш има някакъв хейт. Да. Ти си аргументирана. Не, ако имаш сантимент към цялата тази история, нека си мога да го изтърпиш. Но аз, например, към Марая Кери нямам сантимент, мен това така ме дразни, мен ми е някакъв шум. И този филм също не го... Защото когато имаш сантимент, когато ти нещо свържеш с много Коледи у дома и ти свържеш с някакъв такъв точно по-английски уют има, нали, всичките тия работи, па лампички, па свет. И ти, когато го свържеш с някакви лични твои истории, тогава е прекрасно сигурно, защото контекстът ти е някакъв по-широк. Аз нямам никакъв контекст и за мен това беше... Да, той, ако си спомниш как започва и свършва филма, този режисьор се е опитал да му сложи една рамка с летището и там с тия архивните кадри. Някакво упражнение по стила, ако рече. Какъв хейт ще има сега срещу нас. Как препикахме на хората коледния филм. Да, на мен също ми е интересно да чуя мнение на хора. Трябваше Марти да повикаме, който живее тук на 2 крачки, да го повикаме да каже защо. Да, на мен също ми е интересно да чуя такава позиция. И също ми е интересно да чуя хората какво намират в този филм, за да си отпускат тези, които го гледат всяка. Хейтихме, кажи сега филмите, които пък да гледат според тебе. Идвайки насам се опитах да дам някаква така по-стройна дефиниция на това какво е коледен филм. И единственото, което ми хрумна, че коледен филм би следвало да бъде история, която не може да се случи по друго време на годината. Има някаква логика. То не е случайно, те е Коледа. И се замисли, примерно сам вкъщи, ако тези отиват на почивка в Слънчев бряг, щеш ли да е същата... Да, ако точно отида в Слънчев бряг, нямаше. Беше пролетната ваканция, то нямаше да се загуби... Това е чудото, което говорим, което се случва... Тоест... Да, обаче това е особен тип чудо. Не е великденското чудо, а е друг тип, друга история. И аз мисля, че тук главният виновник е Дикенс, защото това чудо, за което той говори, което поне ние тук в западноевропейската и въобще в европейската традиция сме възприели, това е чудо, което преди това е свързано задължително с някакви тъмни сили, задължително с някакъв мрак, задължително с някаква такава готическа, мистична атмосфера, къде децата се плашат и всичко. И за мен е най-коледната история, освен
Коледна песен на Дикенс. Това е, разбира се, историята на Хофман, историята с лешникотлушачката. Ние вчера бяхме в обрата да гледаме. Наистина всичко, за което ти казвам, че това чудо, което го има, трябва да бъде предшествено от нещо много страшно, много фатално, много крайно, много плашещо. Приказката в основата на приказката, на вълшебната приказка особено, е той задължително крайно страшен елемент. Той е и сантимент трябва да има, и така голям е набора, който има именно в тези коледни истории. За мен обаче, в моята представа, що е то коледен филм, трябва да има история, която не може да се случи по друго време, но да има и някакъв главен фрагмент, свързан с нещо, което не се случва по принцип. Не само на Коледа, че е така, а изобщо такива неща по принцип не се случват. Веднага слагам на масата един филм, който веднага трябва да проверим издържа ли тая проверка на твой любим режисьор Александър Пайн, нали? Правилно, да. Пейн мисля, да. Пайн. От миналата година The Holdovers. Не бях мислила за това. Аз между според те влиза ли в тази? Само да разкажем накратко кой е. Това е Александър Пайн. Гледали сте Небраска, може би. Sideways, не помня как беше преведен. В страни май беше или нещо. Отблизо не беше ли? Той прави road movies, между другото. Е някаква така негова тема устойчива в него. Как се превеше? Не помня. Александър Пайн е много интересен режисьор. Горещо препоръчваме двамата с Лиза. В този конкретно филм, който на български се превежда Заседнали, The Holdovers, играят Пол Джиамати и Доминик Сеса, един млад актьор с много интересно присъствие. Има някаква енергия в него, много интересна, такъв италианец очевидно, личимо по много готин начин, и разказва за един колежанин в Board School, такова училище пансион, който е наказан да остане заедно с дежурния учител. Всяка година в това училище има един учител, който тегли къста клечка и трябва да остане там, без да е ясно какво прави. Трябва да присъства, да има учителско тяло там. И този го наказва да прекарат 2 седмици заедно. И това също то пак е road movie, макар че те там не пътуват толкова буквално, има там едно пътуване, но това пак е едно пътешествие по такъв много устойчив модел, като Sideways, като Небраска. В смисъл, паралела с Небраска можем да го направим категорично. И двамата играят прелесно. Филмът е много камерен, обърнат е навътре. И носи такова настроение. И наистина тази история трябва да се случи по Коледа. В смисъл, това контраста на Коледата и тия двамата, които са заседнали наистина в някакво забравено там от Бога провинциално училище, е много така силени на място. И аз смятам, че този филм отговаря на нашите критерии за това. И е интересно, че това е филм, за който не се сещаш, той е сравнително нов. Въобще не бях умислила за. Не мина по кината, ако правилно си спомням. Критиката страшно много хареса този филм преди година и двамата са наистина и номинации имаше някакви, си спомням. Самия Пайн казва в едно интервю, това не е мислено като коледен филм, искрено е изненадан, че някакви хора го наричат. Това е един не лош коледен филм, по-различен със сигурност от останалите, които обичайно гледаме. Аз имам няколко предложения, които съм си записала. Едното е съвсем традиционно. Фани Александър на Бергман. Като аз много силно препоръчвам именно в духа на Коледата да се гледа дългата версия, която е 312 минути, съкратената е 188. Това е своеобразно милион едно желание, един ден пред телевизор. Много е важно, защото в урязаната версия ги няма точно тези подготовката за Коледа. Има, например, един начален епизод, където всичко се случва зад кулисите, които сега ще се отворят и ще започне коледно тържество. Там върви някаква подготовка.
подготовка. Това, според мен, ако има някакъв филм, който в моята глава, вече не на дете, а на възрастен човек, отговаря за чудото, отговаря за магията на изкуството, на театъра тук конкретно, отговаря за това време, където ти си дете и много бързо изведнъж порасваш тази история, която се случва с Фани Александър, с смъртта на бащата, с някакви житейски такива щуротии, които се изсипват върху тях. И всичкото обаче пречупено през магията, през театъра, през изкуството, лечебната сила на изкуството. Много и смешен този филм, много е и трагичен, и е много красив. Ти влизаш в задкулисието на театъра. В началото филма първата сцена е с главата на Александър, който е в един театър, детски куклен театър, и той играе с всичко това. И това в коледната история си представяше една пък такава умалена версия на Господ, или там този, който отговаря, който пък така по същия начин играе с някакви фигурки, които сме ние. За мен главният коледен филм, празничен филм е Фани Александър на Бергман. Той има и други телевизионни филми, има и други филми, които са и театрални постановки, свързани с Коледа, с Нова година. Той страшно много е снимал и правил и така, но точно Фани Александър и точно в дългата му версия, според мен е този филм, който носи настроението, което аз си представям, че трябва да има. Защото тук от една страна има главните действащи лица, тези Фани и Александър, те са деца, те изнасят на плещите си, те изнасят огромна тежест. Много е странно сега това сигурно, което ще кажа, обаче това в моята глава, не че го има във филма на Бергман, но аз така си представям, това е такъв странен парадокс, като раждането на младенеца. Това се случва на Коледа. Ражда се Божия син. Бог решава неговият син, този, който ще спаси света, да дойде не като Супермен, да дойде не като великан, да дойде като бебе. Той идва в света като същество, което за него трябва да се грижиш. То не може само да оцелее. Тоест той е като беззащитен, този, който трябва да спаси света, Божия син, идва като беззащитен, идва малък, идва така. И за мен, не се бях подготвила да ти разкажа тази история, но за мен това чудо на този младенец, който държи света да не се разпадне, държи света да не е в постоянна агресия. За мен това е един такъв пример, който аз имах. Не се случваше по Коледа, а може да се случваше по Коледа, защото аз трябваше да пътувам, да се върна в София. И аз трябваше да мина с влак през Румъния към София. Май минавах не идвах от Русия. От някъде идвах и трябваше да се върна с влак за коледните май празници. Точно така. Не помня откъде се връщах, но помня, че аз някъде прекачих някакви влакове с огромни закъснения и от Румъния към България. Аз съм в български вагон, а това са 90-те години края. Изпочупани прозорци. Някой вече някъде повръщал. Някой вече пълен кошмар. Едни седящи места. Прозорците счупени и там някакви одеяла сложени. Някакви хора пътуват крайно пияни. Виждам в едно седящи места, седящи. Някакъв нещо оповръщал. Казват, аз тук няма да чистя. Минава този да тук се билеща, аз това няма да го почистя. Някакви хора ще се сбият всеки момент. Обаче аз влизам и виждам изведнъж, осъзнавам, някаква страшна воня се носи. Някакви силно вече пияни се готвят, говорят се някакви работи, вадат се някакви 90-те години, някакви ножове стават. Обаче аз някъде след 15-20 минути разбирам, че тия хора някак говорят шепнешком. Тоест те си ходят и си съскат един на друг, бутат се с лакти, правят някакви простоти, обаче всичко е шепнешком.
И аз се оглеждам и виждам на една там от седалките, в седящата, виждам една жена, която е с бебе на ръце, увито и бебето спи. И нейната главна задача е да направи така, че бебето да не се събуди. И цялата вълна от агресия и всичко това не се вдига и не става тук буря, революция, кошмар и така нататък истински, защото тук може да стане кръвва баня, защото всички знаят, че по-добре е това дете да спи, защото събуди ли се, това ще бъде пълен ад, нали, и ще се оглуши всичко. И всичко това, тази агресия да не ескалира, се държеше върху съня. И за мен това стана като някаква метафора, като как този младенец, този беззащитен, той държи, колкото и да е странно, той държи да не се разпадне, да не ескалира агресия. И за мен Фани Александър, тази роля на децата, че този празник от една страна, Коледа, е най-детския празник. Децата чакат подаръци, децата чакат Санта Клаус, децата чакат, нали, чудо, децата са написли желания и така. Но това всъщност е най-възрастния празник. Това е денят, в който ти осъзнаваш, че от теб колко много зависи. Този празник за децата зависи от тебе. Всичко това да не ескалира, да не се превърне в някакъв хаос, зависи от тебе. Да, една е такава история. Покрай Фани Александър. 30 минути минаха неусетно. Друга твоя рекомендация? Да, сега аз тук ще се направя много интересен и ще кажа, че ето сега пак да тестваме дали е коледен филм "Широко затворени очи". Така ли? Да. Добре, защо? Действието се развива по Коледа. Да, освен... Да, и то много финно е насложена тази история върху коледното настроение, което така прозира от време на време в някакви моменти. Той филма пресече 2 часа и кусур дълъг. Той е много камерен. Това е една приказка. Този нашия главния герой на Том Круз, това е сън наяве, това, което му се случва. Приказно е, това мисля, че няма никакво съмнение. Сега става ли обаче някакво чудо? Тук е големия въпрос. Аз не бих причислила този филм, защото мен цялата тази история на Кубрик с този култ или това тайно общество, на мен това никак не ми се връзва с идеята за Коледа, което е обща. Да, обаче това е една така обща история. А тук става толкова кавърно и това тайно общество е толкова затворено, че то не може да стане общ празник. Коледата е общ празник. Коледата е... Смяташ ли, че това общество има... Аз не мисля, че следва да му се придава... В моята глава това е някаква история, която е такава затворена история, в която аз не мога да участвам. Това си остава затворено общество за тях. Една затворена... Много е странно, като каза за това, защото, например, в Хари Потър те празнуват Коледа. Обаче там не е ясно кой се ражда. Не се споменава името Христос. А те празнуват Коледа. Тоест това е пак една такава Хогвартс затворено общество, където те нещо празнуват и това ще се провежда по време на Коледа. Това, кой там се празнува? Това е... Да. Да, аз го гледах наскоро "Широко затворени очи" и ми хрумна, че Кубрик със сигурност не е случайно, че това се случва по Коледа, за да го има контраста на това, че Коледата е, нали, еманация на семейни ценности, нали, каквото се сетиш този дух, и от другата страна е сложено това, което се случва между тия двамата. Които тогава са семейство. Които са семейство, да. И тая Коледа не ти я натрапва по никакъв начин. Нали? Това е много фино цялото това нещо. И не знам дали е било плод на случайност това, че филм е сниман в Англия, при все, че историята се развива в Ню Йорк и целият Ню Йорк е пресъздаден като декор, с някаква абсолютна такава маниакална педантичност към най-малкия детайл. Ако човек се разтърси и прочете, 6 месеца е сниман този филм, рекорд в Гинес по това време.
Той е карал някакви хора да летят от Лондон до Ню Йорк, да мерят в някаква Ню Йоркска улица разстоянието между крановете, тия противопожарните. Размерите на будките за вестници, всичко. Има един кар, в който Том Круз се разхожда, камерата е пред него на фарт, той с ръцете в джобовете и върви, и зад него това нещо, как са го заснели, прожектират го. Пратили са някакъв екип, който да го заснеме без него, после те там с осветлени някакви страшни чудеса. И всъщност да, ти няма как да, като го гледаш филма, то личи си, че това не е оживение Ню Йорк. Това е една буквална улица, на която той там между едно кафене и магазина за маски. И това е имението, и неговия дом, и дома на Сидни Полък. Той играе. Да. Не, Сидни Полък ли беше този възрастния? Да, без значение. Но да, от гледна точка на това, че нали, от една страна Коледа, семейни ценности, и на кантара слагаш от другата страна това, което е ядрото на, можем да кажем, отношението между мъж и жена в контекста на това да са семейство. Нали? Това, кое е нещо, което ги споява, и това нещо е семейство и продължава да бъде семейство. Но има и друго в коледните филми, че трябва да се създаде специфичен дух, е такъв коледен, празничен. В този филм е някаква съвсем друга. Да. И ако говорим за дух, за него, ако говорим за Кубрик, аз бих предпочела Бари Линдън да гледам в тези дни, заради тази атмосфера, която пишност. Така. За мен това е най-хубавият филм на Кубрик. Лично Бари Линдън. Това е моя Кубрик, е Бари Линдън. Така че ако изобщо търси метод такъв дух, който да е от дух. Това е по-скоро Бари Линдън е моята рекомендация, отколкото ще... Нещо, което аз препоръчвам. Сега следващия филм е Merry Christmas, Mr. Lawrence. Гледал ли си този филм? Не ми говори нищо. Това е на режисьора Осима и годината е също 83-та с Фани Александър. Това е филм, в който участват Дейвид Боуи, Такеши Китано, Том Конти. Том Конти аз последно го гледах в Опенхаймер като Айнщайн, в ролята на Айнщайн. Да. И участва още Сакамото. Голяма част от песните там са на Сакамото. Той почина миналата година. Това е много известен композитор, много известен музикант и така. Това е една нетипичен коледен филм. Действието се развива на фронта, 1942 година. Нетипичен, прекрасен. Само си представи какви играят и как се случва. Ето една такава... Може да го намерите, си представим с този филм, не е толкова по разни платформи и така нататък има, защото това е коледен филм с духа на Коледа, с всичко, каквото си трябва, само че нетипично. Необичайно място, да, по необичайно време, но с коледна тематиката, с чудо, с всичките тия елементи, за които си говорим, една е такава рекомендация. Крайно интересно. Дейвид Боуи в главната роля. Не, те са няколко главни роли. Те са няколко и това се развива на един остров, в един затвор. Нетипично. Всичко е много нетипично. Добре. Сега, понеже се редуваме, обещах си на себе си, пък и на разни хора, които знаеха за какво ще си говорим. Още повече, че го обявихме в интернет за коледните филми. Няколко души ме попитаха, нали, трябва да решите спора за Умирай трудно. Това е отколешен спор, пренесен така шеговито в интернет. Дали Умирай трудно е коледен филм, заради това, че Джон Маклейн, игран от Брус Уилис, човека там си дава буквално на едно кръв, както се казва, за да спаси Коледата. В лицето на... В първия, да, говорим от за 88, да. Който е първият филм на Алан Рикман, когато с отдеве споменахме. Една прекрасна роля на злодей, която с този английски акцент просто. Има ли място един екшен филм в... Според теб има ли? Заради това, че това можеше да е пак да е по Великден тази история, нямаше да се загуби абсолютно нищо.
Не, щеше да е. Коледата има, права си, има нещо по-особено. Това чакаме го цяла година. Това чудо. Много неща тогава се обнуляват. Нашето съзнание така работи. Аз започвам от първо число, първия месец, почна да правя това и това. Аз сега ще стана по-добър, сега ще направя това, сега тук ще победя прокрастинацията, започвам да отслабвам, преставам да пия. Нали? Започват някакви такива обещания и това обнуление, което това е също има една такава като мистична в главата ни. Така че не е баш все едно дали е времето около Коледа, нали, съответно и Нова година, или което и да е друго време, нали, в годината. Има някаква тук игра в съзнанието. Да, конкретно в този филм някакви хора са се събрали тихо и кротко да си празнуват Коледа, появяват се лошите и някакъв човек, бос при това, нали, това беше много готиния Епинистан, че през цялото време е бос. Нали, трябва да ги спаси, така че има го чудото. Категорично можем да кажем, че чудото пресече в тия тропи на екшен. Аз си мисля, че този филм конкретно не може да бъде възприят като това е моето усещане, като коледен филм в моята глава, само преди едни, да речем, 3 или 4 години. Не. Обаче сега, от контекста, в който ние съществуваме, тази война, която се води в сърцето на Европа, това, което се случва в там Близкия изток, ето това усещане за тревожност. Това усещане. И най-вече, ако гледаме киното, защото сега сме събрали да си говорим за кино, ние виждаме, че през последните няколко години филмите за супергероите, те не вървят вече. Никой не вярва на този Батман, никой не вярва на този Супермен, никой не вярва на това, че той ще дойде и ще спаси. Тази функция, даже имаше, знаеш, един сериал, където те всичките се събират заедно нещо да направят. Ето това се проваля като идея. Това сега се проваля, никой не ги гледа вече. Има Аквамен 2, никой не го гледа. Те нямат каси, нямат сбор. Явно това сега на хората, на обществото, това сега не е актуално, не им трябва. И тук, точно в този исторически момент, да се появи някой, който на злото да противопостави своя хумор. С огромна лекота всичко прави прекрасния Брус Уилис. Той преминава някакви огромни разстояния и ние виждаме как и той се поти и цялата тази, нали, да е човек, който е сам срещу някаква огромна машина. Така. И невероятността в случая е как той сам успява да се справи с цялото ето това зло. Защото виждаме ние, събират се сили, които се противопоставят, да речеме, на агресора Путин. Те се събират па НАТО, пък не анси какво, пътието и нищо. Продължават всеки ден да умират хора. Всеки ден умират хора. И виждаме, че такава огромна машина, тя не работи. Една, втора, НАТО, огромния конгломерат, нищо. А тук вярата, че ще дойде един човек, не е Супермен. И затова си представям, че ако ти ми беше задал този въпрос, това коледен филм, ли как глупости. Обаче сега в моята глава изведнъж на мене ми се гледат такива филми, четат ми се такива книги, ако говорим, нали, за екшен или криминален, такъв изобщо жанр, като на Агата Кристи, Еркюл Пуаро, който не е машината, не е Скотланд Ярд, не е държавата, не е някаква институция ще дойде ще те спаси, а за твоя личен случай, твоя конкретен случай, ще има един човек, който ще му е достатъчно интересно да възстанови истината. Него ще му е достатъчно интересно да се занимае, да вложи, ако трябва, средства, време, така, и да не остане ненаказано злото. И това да падне върху плещите на един човек. На един, който има Еркюл Пуаро достатъчно мозък, Брус Уилис достатъчно енергия, находчивост и всичко да бъде правено с лекота. Ти да нямаш усещането за тегоба и за да сте вкарали в драма. А то е драма, това всичко е трагично. Аз съм много такова усещане. Виж как хубаво се забавляваме. Така че да, сега това е коледен филм. Категоричен отговор за всички фенове на Умира и трудно. Да, това е коледен. Това е коледен филм. Сега имам едно предложение за съвсем нов филм. Това е филмът е от миналата година.
румънски, Така. който спечели Хоризонти в Венеция. Богдан Морешано е авторът, режисьора. Нова година, която така и не настъпи. Това е както в Магнолия на Пол Томас Андерсън. 6 линии паралелно вървят и всичко се случва. Това е декември месец, прослутия декември в Румъния, 1989 година, да, революцията. И там една от историите, това е за връзката, те са записали с много известна актриса, те са записали коледно обращение. И тя в това коледно обращение, предварително записано, или което трябва да бъде пуснато на празник. И тя слави Чаушеско, колко е велик, колко е на какво. А вече има бурление в страната. А междувременно тази актриса избяга от страната. И сега трябва да бъде заместена тя. И това е една такава трагикомедия, а пък режима пада. И той беше направил един първо кратък филм, който се казваше Подарък за нова година, късометражен филм. И сетне го разви. Той получи много награди, сетне го разви, получи Хоризонти в Венеция. Тази много важна, това е от главните награди в Венеция. И аз си мисля, колко жалко, че ние нямаме такъв филм. Ние нямаме такъв филм за прехода, ние нямахме такъв филм за какво и как се случи 90-те години. Ние го проспахме този момент. А този филм се появява сега. И е изключително, когато той отиде да си вземе наградата в Венеция, вече тече войната, и той каза, не се спомена Путин, не се споменавах имена. Той единствено каза, че не дейте да се обезкуражавате всички вие, които живеете под диктаторски режим, защото рано или късно вашия Чаушеско ще падне. И публиката стана на крака и беше много трогателно. И този филм, наистина, първо той е много хубаво, там болерото на Равел, музиката има голямо значение. Той е много хубаво конструиран. Тези 6 истории, точно като при Пол Томас Андерсън, по много хомогенен начин влизат една в друга. Тоест не е конструкт, който е добавен и нещо там, а те са много нужни и ти виждаш една и втора и трета и гледни точки. Много силно препоръчвам този филм, ако ви попадне. Този режисьор даже беше тук на един наш доста безсмислен фестивал, член на жури, Златна липа или някаква така просто ще имаме. Така че, ако ви попадне този филм, коледен, прекрасен. Ако се намира, аз със сигурност... Нова година, която така и не настъпи, се казва. Първа възможност, аз си поумирам за такива. Да, много е хубав, истински хубав. Твое предложение има ли? Аз мисля, че се изчерпах, но се замислих за нещо много интересно. Замислих се дали има филм, който бих искал да се развива по време на коледните празници. Единственото, който вече е заснет, но е хубаво да се развива... Какво ще да се случи с този филм, ако беше... Кой, например? Аз сега хората, които ме познават, знаят, че моят коледен филм в кавички, филма, който аз изпускам всяка година, като съм сам, и вероятно пак ще го направя, е да напуснеш Лас Вегас. За мен това е много жизненно утвърждаващ филм, колкото и смешно да звучи. И се запитах, първо, че Коледа в Лас Вегас само по себе си е някакъв оксиморон, защото, нали, той е... Там е вечен празник. Да, и се замислих, би ли спечелила тази история, ако тия тропи ги има. Няма да загуби, но вероятно щеше да е излишно. Не знам, за мен тази история, без да е толкова важен филм, колкото е за теб, но аз си представям, че това е някаква такава твърд вече, която, ако е толкова пипнеш от него, по-добре нали, си отлежи и двете ръце, защото има такива филми, така за мен, например, Коса на Милош Форман, мили подговорихме за него, че там нищо не се... Всеки кадър, дори да е неуспешен по мнение, е вече самодостатъчен, гениален и... Всъщност, да, сетих се за един филм, който аз съм гледал преди много време, пак трябва да го изгледам, казва се Животът е прекрасен, но на Бени. Не на Бени, говорим за филм от 46-та година. Джеймс Стюарт играе. Аз не съм гледала. Това, между другото, за поколение американци, това е техния филм, който всички те знаят, подобно на Сам вкъщи. Не съм го гледала, не. Секунда само. Или It's a Wonderful Life. Това е мюзикъл. Да, това е мюзикъл. Да, това е мюзикъл. Да, точно. Това е мюзикъл, да, сетих се, да. Да, Джеймс Стюарт, Франк Капра и така нататък. Да.
Този филм е достатъчно оригинален като история. Supernatural драма филм. Така, от Франк Капра, който е... Да. Защото се пеят коледни песни, там носи настроение за... Да, и самия сюжет е така доста... Има оригиналност в... Аз няма да издавам за какво точно става въпрос, ако някой наистина има желание да види. За мен пък обаче много бързо там се изчерпва историята и на мен лично, сега си представям, че ако трябва сега да го гледам и не е фон, т.е. така да хвърлям по едно ока, да трябва да седна по начина, по който аз гледам кино, аз не знам дали мога да... Точно този филм, не знам дали мога да го... Със сигурност си е по някакъв начин предизвикателство, защото това е един киноезик, който е на 70 години. А нищо не остарява така бързо, както остарява игралното кино. Документалното, анимацията, това може да гледаш пясъчна анимация от създаването и това да не тежи. Обаче колко смешно, например, изглеждат птиците, нарязаните на Хичкок, да речем, и ти го виждаш и страха го няма. Ти просто гледаш как е направено. Прекрасно е така. Обаче това, което са изпитвали зрителите, когато гледат неговите там раните, този страх, нали, ефектите вече не работят. Даже малко смешно изглеждат. Аз имам още едно предложение. Това е финландски филм, който аз погледнах, също може да бъде намерен. Казва се Rare Exports, A Christmas Tale. Това е екшън хорър. Страшно хубав филм е. Група учени намират в Лапландия някакъв гроб. И се оказва, че това е май гробът на Санта Клаус. И после се появява един старец, който май е Санта Клаус. Обаче за разлика от такъв, какъвто ние си го представяме, който трябва да бъде прекрасен, ведър старец, който да е, той е някакъв много страховит старец, който прави разни простоти и това е такъв екшън, трилър, хорър, цялата история. Хорър, коледен хорър, прекрасен, с финландски хумор, в северен си представи. Красиво всичко се развива, особено сега като гледаме тая София безснежна и сива и така, а там всичко за един преспи, една Лапландия, един такъв дух с сияние, с готическо. Дядо Коледа ли? Т.е. опитват се да го премахнат този човек. Сега няма да издавам, но дядо Коледа се оказва не този, за който ние си представяме, че трябва да бъде. И изведнъж се оказа, че това е някакъв страшен хорър. И самия факт, че се открива гроба на дядо Коледа, нали, вече като завръзка е много плашещо. Прекрасен финландски хумор с много такива екзотични моменти. Лично за мен това е чудесен коледен филм. Абсолютно прекрасен. Всичко има там. И чудо, и се плашиш, и екшън, и таки. Няма никакви семейни традиции. Няма никакво традиционно семейство. Ще не ги интересува учените там в Лапландия какво и що. Обаче това е една такава коледна история в страховития дух на Андерсен, в страховития дух на ето такъв ужас, който е част от нещо, което ти си представяш прекрасни улици. Вижте колко е красиво. А там, че е седнало едно момиченце с кибритени клечки и може би и е последния ден, и може би това е част от северните страни разказват такива приказки. Това е пак една приказка, която е само, че на границата, защото тук е много смешно всичко, на границата между ужаса, трагедията, смеха и ти не можеш да разбереш сега това, в един момент си кажеш, че не можеш така. Но ти седи в главата, че това май не е дядо Коледа, слава Богу. Нали, не са препикали чак толкова празник. На мен лично много ми хареса. Това е филм, който трябва да се постараете да намерите, но го има. Аз видях, че по-сръчните могат да открият. Пресякохме ли времето? Точно сме разписание, имаме няколко минути за заключение. Аз се сещам да кажа, понеже ние си говорим за всякакви филми, че онзи ден в HBO се появи последния филм на Клинт Иствуд. Няма никаква връзка, но е Клинт Иствуд. Съдебен заседател номер 2. Тук интересното е, че Warner Brothers са си позволили филм на Клинт Иствуд, който е някаква
от свещените крави на Холивуд. Този филм са се опитали директно без кинопоказ да го пратят в стриминг платформите. Някой някъде се е усетил и са му направили някакъв лимитиран показ ноември месец. Типичен филм за Клинт Иствуд, играят Тони Колет, един Николас Холт и Джей Кей Симънс в малка роля. Тони Колет играе един прокурор. Филмът е... Това е тя. Кой? Тони Колет. Жена. Да, Тони Колет е на много готина. Да, знам коя да. Тя играе прокурор, Николас Холт. Тя е една такава за Да. Филмът е коментар върху американската съдебна система, но пък фабулата е достатъчно интересна. Има ли нещо общо с Коледа? Не, няма, но понеже е Клинт. Но може да се гледа сега по Коледа. Да, ако някой му е втръснал от коледни предложения, ето даваме алтернатива, нещо тотално различно с марката Клинт Иствуд. Супер. Да. Добре. Да, събрахме се, както обещахме в 50. Събрахме се. Сега тук ще пуснем Мария Кери за довиждане. Да, или Джордж Майкъл. Да, или Бон Джови. Ако ще е боза... Няма значение, Бон Джови е боза. Както и да гледаш е боза. Година ще идват Guns N' Roses. Да, 21 юли как? Да. Имаш ли билет? Не, но в същия ден един мой приятел много се кахари, че в Пловдив ще има Dream Theater. Ама Dream Theater вече идваха. Да, така, има. Феновете на Dream Theater са много сериозни фенове и те са така в... Гънс беше миналото пък лято беше в Атина. И в Румъния, май. Не знам, аз имам приятели, които отидоха в Атина, щяха пукнат от защото лято в Атина. Да, ми казва, че Аксел Роз вече не е Аксел Роз. Следни 60 кила отгоре, ама ти пък слушаш... не, дошъл ти е Аксел Роз на крака, идва ти е тук на Васил Левски и ти ми викаш Аксел Роз, наяве. Да, сега ми хрумва ми идея за третия епизод. Сега тук ще се надяваме на ласкави отзиви, нали, така хората да кажат, супер бяха тия филми и така нататък. Екранизациите в киното на тебе ти е тема. Да, аз даже преподавала в нов български университет. Аз направих такъв курс. Много исках да говоря за Селинджер. Много исках да говоря за Селинджер. Обаче не се случиха лекциите, не се случиха... Какво трябваше да замина, нямаше как. И аз много исках да набутам Селинджер в те. И първото ми, това даже е записано видео, мога да го видите в нашата платформа, ако напишете Селинджер и Лиза Боева. Аз говоря за екранизациите в киното и са дошли някакви там да слушат от университета. И аз не знаех, че те ще дойдат. Ти беше ли това на тази лекция? Не. Защото казах и на приятели, който иска да дойде и те влизат по едно време. Аз съм почнала вече за Селинджер, а те знаят за екранизациите в киното. А мен цялата ми връзка с екранизациите беше, че Селинджер не си дава правата. Да. И че всъщност вие такъв филм и нататък е цялата лекция с Селинджер. Той започна с това как Годари иска да купи, как Джит Бардо иска да купи правата на Удачен ден за лов на рибка, нали, много тъпия превод на български, но Good Day for Banana Fish и така нататък. Малко казах нещо за екранизациите и нататък си карах за Селинджер. Мен това ми случва 2 пъти. Другия беше, когато от Чешкия културен център ми бяха казали, направи програма по литература, каквато ти поискаш. Серия от лекции. И аз казвам, добре. И говоря за някакви чешки автори, подготвям се, обаче за някой има какво да кажа, а за други няма какво, скучно ми. И обаче много ми се говореше за Селинджер. Мене по принцип Селинджер много ми се. И виж каква връзка направих, което как само в началото на лекции, пак си карах за Селинджер. Беше такава, че бащата на Селинджер, те са евреи, но той изкарва пари, като вкарва месо от Източна Европа, включая от някакви земи, които тогава са били там, да. Това ми беше много кратка връзка в началото, как е вкарвал някакво свинско. Така и нататък си карах за Селинджер. Да, и така, да, за това въпрос, да, имам отношение към екранизациите и обещавам, че няма да говоря за Селинджер и как няма екранизация. Да, понеже Селинджер, да, това е... То винаги е гъдъл да се говори за Спасителя в ръща, защото такъв филм няма да има близките, не знам колко години, докато не мине. Докато не му мина, да. Така че ние няма да гледаме този филм. Няма да гледаме, но на мен винаги ми е било интересно с теб и с други хора, които имат отношение към Селинджер, да си фантазираме, примерно кого бихме взели
главната роля? Какво бихме взели от тая книга всъщност? Кое е нещото, което проваля амбициозни екранизации? Проваля ги, че Селинджер не дава правата. Не говоря по принцип за някой, като тръгне да екранизира нещо много наистина амбициозно. е много интересна, много важна тема, защото сега се появи филма на Лукшин "Майстор и Маргарита". Да, това също. Така че да може да се говори, но нека аз по принцип да кажа какво е според мен вярна екранизация. Като се каже вярна екранизация, единствената вярна екранизация е да вземеш актьор, който да хване да чете текста, оригинал и една камера да го снима. Това е единствената вярна екранизация, защото всичко останало, вече самия факт, че има музика, самия факт, че има паузи, самия факт, че има актьори там, това вече няма общо. Това е филм или на Лукшин, или има книга на Булгаков. Темата с екранизациите и тази задължителна връзка, това кое е по-хубаво, кое е по-важно, кое е така. Целият този разговор за мен е плюс-минус неверен като подаване на. Тоест има някакво за мен главно разминаване в това, защо задължително трябва да бъдат сравнени филма на Лукшин и книгата на Булгаков. По-скоро Лукшин да се сравнява с други филми на Лукшин или с други екранизации, ако искаш, на "Майстор и Маргарита", но да не се сравнява с романа на Булгаков. Тоест, това са две отделни произведения на изкуството, които, когато ние започнем да ги сравняваме, ние винаги се получава някакъв леко неадекватен разговор. Портокали и ябълки сравняваш. Не кръгло и жълто сравняваш. Нали, малко така. Тоест за това, че съвпада сюжета. Хубаво, обаче там има други неща, като атмосфера, като някаква общ недоизказани истории. Тоест, кое е по-важно? Думите да са едни и същи, или ти да си спазил някаква друга, съвсем друга невидима рамка, която не е проговорена, не е прописана в книгата. Така че тук с екранизациите това е един такъв терен, който... Аз бях подготвила такъв курс, наистина, и го водих, мисля, една година го водих в университета, после го поеди друг преподавател Ангелина Василева, защото аз тогава за няколко години напуснах. Но си спомням, че имах много хора се интересувах, много студенти бяха дошли и от други специалности и така. Имаше страшни дискусии, страшни спорове. Явно тази тема по някакъв много грешен за мен начин е зададена. Затова задължително сравнение. Винаги се прави сравнението. Да, изляза да речем 100 години самота. Сега това, съсипахте го това Маркес, това не е Маркес, това не знам си какво. И тук по-скоро въпрос за друго, че ти, може би, по много хитър начин ти експлоатираш темата, защото може би твой сериал никой няма да го гледа. Но ако ти знаеш, че това е Маркес, много вероятно е, нали, това да ти отваря някакви врати. Тоест, тук може да говорим за друг тип хитрости, режисьорски, продуцентски, че ти стъпваш върху някаква основа или че ти си купил правата за нещо. Тоест, това е един такъв тънък лед, по който може да се движим и е естествено много интересен разговор за мен. Ето, аз почнах лекцията. Да, спираме сега до тук. Спираме, да. Няма да даваме категорично обещание, че това ще помислим със сигурност. Това е не ли е по-хубаво да направим нещо като какво е било през тази година, дето измина? Защото филма на Лукшин беше в началото на годината, а до края се случиха много интересни неща, включително сега това на Сферато, който ще тръгне. Гледа ли го вече? Не, гледах трейлера. Аз гледах филма. И ако до този момент си мислих, че Лили Роуз Деп няма нужда, нали, да седи там хубава, прекрасна и да рекламира Шанел, аз разбирам какво прави тази жена в киното. Изключителен е този филм. Изключителен. Просто изключителен. Тя е изключителна в филма. Ти си кажеш, сега с тия родители, седи, плети чорапи, радвай се на парите си. Няма нужда да те бута там, но тя е изключителна. Филмът, аз видях, че ще тръгне по кината в началото на януари. Гледайте го. Голямо, прекрасно, именно на голям екран трябва да се гледа. Прекрасно кино. Тоест ти предлагаш да направим един обзор на 2024-та. Така си представям. Миналия път не направихме ли нещо подобно? Ние направихме на фестивалните филми, а има много филми, които като този на Лукшин, или може да говорим като минат Оскарите.
какво е как. Мисля си, че сега точно така. Да, сега първо глобусите са на дневен ред. Това е, глобусите са на критиката, да кажа, но ето, например, като този филм, за който аз споменах, който е включен, който взе Хоризонти в Венеция. Ето, например, това е също такива филми, те могат да бъдат някъде поставени. Да, със сигурност. За които те може да не са спечели. Ние тръгнахме по върховете, по главните награди, но има такива филми, които са много, според мен, интересни, пък не са били чак така отличени. Добре, ще помислим. Ще помислим. Имаме време, сега предстои Коледа и Нова година. Ще гледаме сам вкъщи. Няма да гледаме Love Actually. Няма да гледаме Love Actually. И разни други... нещо ще да кажа, какво ще да гледам тия дни. Един мой приятел, ето сега. Каза ми, само да не... Ето, препоръка, това буквално е било излъчено преди една седмица по телевизията и ми е казал, че този филм е задължително да го гледам. Казва се Wind River. Това ще гледам, имам да обещава съм. Добре, ти си обещава. Ние знаеш какво приличаме с теб? Тези дни слушах Чайковски и виждам как той си мисля, че ще свърши, защото е вече така. И по едно, ти си много сред. Много харесвам Чайковски. Ти си кажеш, добре, сега приключиш да пак. И си каже, не, аз си тръгвам, защото няма. Добре, приключихме. Наистина си тръгвам. Колкото и да не ми се иска. Ще се видим светли празници през 2025 с обещания, кой да отслабва, кой не знае какво е, всякакви други новогодишни резолюции, така е думата. Кой каквото си има, не прекалявайте с алкохол, прекалявайте с филмите. Добре, също така може да кажем, че могат да напишат под това, което сега ще излезе. Забравяхме да кажем, че се радваме на вашите коментари и ви насърчаваме. И филми, ако на вас новогодишни ви хрумнат, пък ние може да изгледаме най-сетне нещо. Гледали, похвалете се нещо, което ви е впечатлило или пък не ви е впечатлило, но искате да предпазите други хора да го гледат. Да може да ни намерите в YouTube, в Twitter и в Facebook. И Spotify. И Spotify, да. И ключовата дума е онзи филм. До скоро. До скоро.